Мило момиче, мило момче, добре дошъл, добре дошла в това пространство за среща с себе си. Каня те да се настаниш удобно. Ако искаш, можеш да затвориш очи, а ако не, просто отпусни погледа си. Позволи си този момент. Не е необходимо нищо, което да правиш. Няма нищо, което трябва да постигаш. Това е твоето време. Време за теб. Позволи на вниманието си да се върне към дишането ти. Не го променяй. Просто си позволи да го усетиш. Наблюдавай как въздухът влиза и излиза. И с всяко издишване тялото ти омеква малко повече и се отпуска. Раменете ти се отпускат. Челюстта ти се отпуска. Коремът, бедрата, стъпалата се отпускат. Ти си в безопасност тук. Точно тук, точно сега. Сега те каня да си представиш, че пред теб се появява стълба. Спокойна, стабилна. Стълба, която води надолу към едно тихо, вътрешно пространство. Пространството на твоето сърце. Заставаш пред нея и сега ще слезеш по нея бавно, без бързане, стъпка по стъпка. Сега правиш първата стъпка надолу и усещаш как умът ти започва да се успокоява. Докато правиш втората стъпка, усещаш как те облива светлина в различни цветове и тялото се отпуска още малко. Трета стъпка. Цветовете се сменят от червен към оранжев, през жълт, зелен. Дишането ти става по-меко и по-дълбоко. Продължаваш да слизаш със своето собствено темпо. Забелязваш как цветовете се сменят през синьо, индигово, виолетово. И стигаш до едно светло, спокойно място, цялото обляно в кристално чиста бяла светлина. Това е пространството на твоето сърце. В това пространство пред теб се появява екран. Ясен, чист, бял киноекран. На него виждаш с огромен надпис 2025. И забелязваш как като на бърза кинолента започва и се извърта всичко, което се случи за теб през 2025 година. Сменят се картини, образи,
цветове, звуци. Наблюдаваш без да се фокусираш върху нещо конкретно, без да влизаш в детайли, без анализ. Погледни своята 2025, виж я като цялост. Виж пътя, който си извървяла. Жената, която си била и те е довела до този момент. И ако усетиш, можеш тихо да кажеш на ум: благодаря. Благодаря за уроците. Благодаря за силата. Благодаря за моментите, в които издържах, и за моментите, в които си позволих да бъда нежна. За моментите, в които си позволих да бъда уязвима. Благодаря за радостта, за любовта, за споделянията, за победите, за моментите, в които се чувствах горда. Благодаря и за моментите, в които плаках. Почувствах се огорчена или обидена. Благодаря и за трудното, и за красивото. Благодаря за всичко това, което ме е довело до тук. И сега си позволявам да пусна и да освободя всичко онова, което е изпълнило своята роля в моя живот и онова, от което нямам повече нужда. Позволявам си да пусна старото и да се отворя за новото. Позволявам си и приемам дните ми да бъдат изпълнени с тихи мигове на благодарност, яснота, увереност. Позволявам си напълно да прегърна моя безграничен потенциал. Позволявам на изобилието, любовта и светлината да текат към мен и ме обгръщат винаги, и ги приемам с благодарност. Наблюдавай как образите на 2025 бавно се подреждат, омекват и екранът постепенно избледнява. Годината е завършена, приета, освободена. Тя остава като мъдрост в твоето сърце. И сега пред теб се появява нов екран. На него виждаш 2026. Добре дошла. Не като списък с задачи, не като очаквания, а като пространство. Попитай се тихо: как искам да се чувствам през тази година? Не бързай и позволи на отговорът да дойде сам. Може да е дума, може да е образ, може да е звук, мелодия или усещане, цвят. Довери се, че каквото и да е, то е точното за теб в този момент. Януари е месецът на настройката, на тихото подреждане отвътре, на връщането към себе си. Позволи си да влезеш в тази година без бързане, без натиск, с доверие.
И ако го усещаш за себе си, можеш да кажеш на ум или пък на глас. Отварям се за 2026 с яснота, лекота и присъствие. Нека това намерение се разлее в сърцето ти, в тялото ти, в ежедневието ти. Остани още за миг в това пространство. Пространството на своето сърце. В началото на новото. Не е нужно да знаеш всичко още сега. Достатъчно е да си тук, свързана с себе си. Това е началото. И сега е време бавно да се върнеш със същото спокойствие, с което слезе. Канята е да си представиш, че се изкачваш обратно по стълбата, стъпка по стъпка. Отново виждаш как се сменят светлините с различни цветове. Виолетово, индиго, синьо, зелено, жълто, оранжево, червено, с всяко стълпало, което изкачваш. Изкачваш стъпка по стъпка и носиш със себе си това усещане. Сега те каня да се завърнеш обратно в тази стая, в която си. Усети тялото си. Размърдай пръстите на ръцете и на краката. Усети стола, дивана, леглото, на което се намираш, или пода под краката си. Поеми един дълбок дъх и бавно издишай. И когато си готова, можеш да отвориш очи. Позволи си да вземеш това усещане, което получи със себе си в деня си, януари, в цялата година. Позволи си да поставиш ръце на сърцето си и си кажи: благодаря си, че съм тук. Това е твоя дар за теб днес.